Здравейте! И ето, че имаме Kinder Chocolate. Нека да го отворим. Това е много хубав шоколад. Услажда ми се, като го гледам. И то от по-близък кадър. Да. Сега да видим колко шоколада има тук. За сега са 2. 3, 4. И вече няма. Охо, какво е? Косирай. Добре, явно не може да фокусира, но пише Milk плюс Chocolate. Има калци 71. Това детенце изглежда малко странно. Ето го и съдържанието, което не може да видите. И така. Сега да видим.